Подкрепяме изцяло благотворителната кауза, която е с цел подпомагане на семействата на загиналите и на децата на загиналите от системата на Министерството на вътрешните работи. Знам, че и 3 министерства също подкрепят каузата, както и Община Варна. Ще окажа пълно съдействие и каквото мога, каквото е по силите ми като позиция от името на областна управа Варна. Както знаете, изпълнението на нашият дълг често пъти е свързано с нарушаване на личността удобства, с лишения, които са присъщи на всеки един човек, поел по пътя на дълга. За съжаление, това се споделя от нашите семейства. С още по-голяма тежест това звучи и за семействата и децата на пострадалите и загинали при изпълнение на служебният си дълг. Всяка година кампанията включва културни и спортни мероприятия, които имат за цел да отворят нашите сърца към най-ценното – добротата и състраданието. Бъдете с нас, отворете своите сърца, за да могат хиляди деца и семейства отново да почувстват обичта и съпричастността на обществото. Това е инициатива, която има своето огромно значение за близките и семействата на тези служители. Те защитиха с живота си нашето утре, а ние можем да покажем, че не са сами, че всички ние сме с тях. И въпреки, че има събития в живота, които не могат да бъдат върнати или забравени, нашата подкрепа и старание могат да допринесат за усмивките и радостта на тези деца. Като ръководител на една институция, преживяла бурите на времето, подкрепям тази благородна кауза и искам да ви уверя, че никой не е забравен и нищо не е забравено. Община Варна винаги се е включвала и ще продължи да подкрепя тази инициатива и би било добре в тази идея, която е изключително благородна, по своя характер да се включат колкото може повече организации, хора, лица и институции. Подкрепям благотворителната кауза и призовавам за съпричастност от всички хора и институции, свързани с спорта, а и не само с спорта. Лично аз се присъединявам към благотворителната кампания с отворено сърце и призовавам абсолютно всеки, който има тази възможност, да се присъедини към нас. Варненска и Великопреславска света митрополия подкрепя инициативата за подпомагане на децата на загинали служители от трите силови министерства. Нека Бог да благослови вашите усилия, защото вижда, че помислите ви са чисти, а намеренията са добри. Бог да благослови.